Ба, как ми се появяват айтемите след като падне? Ма, трябва да падне да изчакам малко. Има стълбички. Може да слезеш от стълбичките. Знам, бе. Зад мене. Там, бе. Ще аз пак ли сам падна, бе? А, вижди. Ай, само е баха, май. Чух кола. Има ранен. Родори. Нокдаун. Лупара, бе, бе. Те, значи, ти си тука някъде. Да.